И здравейте потребители на YouTube, аз съм Тони и сега играя на една игра, казва се Creativers. И да, тази игра е много подобна на Minecraft. Може да видите, че почти всичко е квадратно. В Minecraft само, че ние сме квадратни, също тук не сме квадратни и приличаме на Джастин Бибър. Първоначално тук се събира дърво и се прави къщичка. Има много различни чудовища, може би сте видели ето тези, прасета, които спят. В началото ще ви бъде малко трудно да ги убивате, ако я играете. И така. Събирам дърво, да се направя къщичка и тук по-трудно се правят нещата, например, и по-различно. Например, в Minecraft ви трябват пръчки и дърво за меч, а тук ви трябва дърво и лиани, които се вземат от такова дърво, но върху него трябва да има лиани. Ето, крафтвам си един меч. И когато взимате някакви нови неща, по някакъв път ви отключва още по-хубаво, така кажем. Ето, аз направих този дървен меч и ми отключи Stone Sword. Не дървен, а каменен. И така, това е survival игричка. Ако ви харесва, може да се изтеглите, безплатно от Steam. И ще започна да се направя къщичка. Ако ви хареса играта, ако ви харесва да я играя, да ме гледате как я играя, харесайте клипа, може и някой коментар да напишете. И така, мисля да направя поредичка. Това ще е първи епизод. Няма да са много дълги. Но и ще се опитам да качвам всеки ден по един, ако успея 2 клипа. Но това не зависи от мен. Аз ще ги снимам и ще се опитам да ги качвам. И така. Ето, ще потърся някое хубаво местенце, да се направя къщичка. И това изглежда хубаво. Къпките в тази игра са много важни, защото и като ги изядете и ви, как да обясня, например, ето, като изям една гъбка и ето отстрани пише, не показва червената гъбка и 30 секунди ви регенерира кръвта. Ето, онзи байон е много интересен. И сега ще се направим къщичка. Ако харесате клипа и продължа поредицата, ще отидем на онзи байон в следващите епизоди. Тук е да се отърва от тая тръва. И да, ще започна да се правя къщичка тук. Надявам се да ви харесва играта. Като Minecraft е. Обаче според мен е по-реална, защото има и други животни и също с някаква роботска ръка събираме купчета. Ето, за сега става добре къщичката. Да. Малко по-голямо само ще я направя. Ще убием едно прасе. Също в тази игра по някой път горе, на компаса отгоре, може да се появят някакви извънземни. И те са, нали, дават много яки неща, когато ги убиете. И компаса горе ще ви премига, ако има наоколо. Ето, взех кожа и ми отключи кожени брони. Също през нощта
е много опасно, защото, как да кажем, аз ги наричам мутират. Животите, дори и тия нормалните прасенца, през нощта стават много по-силни и по-трудни за убиване. Затова ще е хубаво още първия ден да се направим къщичка. И мисля това да е за този епизод. Нарочно ще е по-кратък, за да видите, дали има смисъл да продължавам. Също по някакъв път може да се появяват някакви съндъчета по картата. Ето го този бармен, онова и там са кокали, но също са едно чудовище. И така, ако ви хареса клипа, ще експлорнем там, ще видим какво има. И така, и това беше всичко от мен и бай-бай.